навика, които ще ви помогнат да достигнете до вашата мечта. Здравейте всички! Казвам се Стоянка Филина и съм автор на книгата 21 вълшебни стъпки до твоята мечта. Не забравяйте да се абонирате за канала ми, защото аз съм тук, за да ви помогна да подобрите живота си към още по-добро. Благодаря ви! Скъпи читатели, скъпи приятели, искам да споделя с вас 5 изключително изумителни навика, които ако наложите в ежедневието си, ще достигнете много по-бързо до вашата мечта. И аз съм писала за това в своята книга 21 вълшебни стъпки до твоята мечта. Ако все още не сте си я закупили, аз ви препоръчвам да я закупите. Вижте линковете под видеото, за да знаете откъде да я закупите. Ако искате наистина да достигнете вашата мечта през 2022 година, аз ви гарантирам, че тази книга ще ви помогне и резултатите ще бъдат изумителни. Днес искам да ви споделя 5 навика, които ще ви помогнат да достигнете много по-лесно до това, за което мечтаете, това, което искате през 2022 година. И ако вие ги следвате, аз ви гарантирам, че резултатите ще бъдат зашеметяващи. Първият навик, на който да обърнете внимание, е това, което няма повече да толерирате във вашия живот. Вашите съмнения, страхове, мързел и така нататък. И вижте с какво можете да ги замените, какво позитивно ще сложите на това, за да може да постигнете много по-лесно това, което искате. Вторият навик са вашите позитивни утвърждения, и то най-вече сутрин пред огледалото за 2 минути, повтаряйки ги, като по този начин се зареждате позитивно за целия ден и тази енергия, която излъчвате, несъмнено ще привлече желаното във вашия живот. Третият навик, на който да обърнете внимание, е какво четете. Четете ли книги месечно, примерно една или две? Какво четете? Или гледате само телевизия? Значи аз препоръчвам да не се гледа телевизия. Избягвайте гледането на телевизия и четенето на книги, колкото се може повече, е препоръчително. Защо? Защото книгите ще ви донесат нова информация, ще променят вашата гледна точка. И тази нова информация, която ще навлезе във вашето подсъзнание, със сигурност ще привлече желаното във вашия живот, но внимателно подбирайте книгите, които ще четете, защото на вас ви е необходима информация, която ще ви вдъхновява, за да привлечете желаното в живота си. Така че подбирайте книгите, избирайте внимателно книгите и се вдъхновявайте от опита на хората, които са ги написали. Аз бих ви препоръчала някои от моите книги, дори и всичките книги, но там със сигурност ще намерите информация, която ще ви бъде полезна как да постигнете вашата мечта или как да реализирате вашите желания. И това е с една много лека енергия. Моята енергия със сигурност ще ви донесе лекота в живота и по този начин ще ви стане много по-лесно да привлечете желаното в живота ви. Обърнете внимание на четвъртия навик, а това е да общувате и да се срещате с хора, които имат свободно мислене. Аз нямам предвид в това, че вие трябва да изоставите старите си приятели, старите си партньори, но се обграждайте с хора, които са с освободено мислене, хора, които не познават граници, ограничения, хора, които ще ви помогнат да бъдете по-отворени към света. И това със сигурност ще ви помогне да постигнете желаното в живота, защото вие ще го привлечете след като отворите вашето полезрение. Петият навик, това е да погледнете навътре към себе си, да бъдете в хармония със себе си, защото този баланс, който ще постигнете между душа и тяло, със сигурност ще ви донесе енергия, която ще привлече желаното във вашия живот. Много е важно да обръщате погледа навътре към себе си и да обичате безусловно себе си.
Защото успелите хора са хората, които се обичат безусловно, хората, които обръщат фокуса винаги към себе си и търсят всичко в себе си. Защото всичко се заражда вътре в нас и ние го излъчваме към Вселената. И това е един огромен знак към Вселената, че ние сме готови да получим желаното в нашия живот или да достигнем нашата мечта или мечти. Това са навиците, които съм изградила в своето ежедневие и със сигурност ви гарантирам, че ще ви помогнат да привлечете желаното във вашия живот. Защото 2022 година е вашата година. Годината, в която ще установите, ако желаете, разбира се, тези навици, за да привлечете това, което желаете и да живеете живота на своите мечти, защото това е напълно възможно. И ако все още не вярвате, купете си книгите ми, прочетете информацията вътре в тях и ще се убедите, че вашият живот ще се промени много по-скоро, отколкото сте очаквали. Защото аз вярвам, че животът е във вашите ръце. Вашият живот е във вашите ръце. И вие сте създател на своята реалност. И няма значение сега в какви обстоятелства се намирате. Няма значение какво се е случило в миналото. В момента, в който започнете да променяте вашите мисли, да ги подбирате и да не допускате негативни убеждения и негативна енергия във вашето поле, вие ще започнете да променяте живота си, а това несъмнено ще ви позволи да живеете живота на своите мечти, защото това е една нова реалност, която вие ще създадете. Пригответе се за този квантов скок още сега, купете си моите книги, или изгледайте всичките видеа на канала ми, те са абсолютно безплатни. Но аз съм сигурна, че ако го направите, вие ще промените живота си и ще бъдете безкрайно щастливи и благодарни от това, което сте постигнали. Защото аз вярвам, че вие сте успешни хора. И ако никой друг не ми го е казвал досега, то аз ви го казвам, че вие сте уникални и сте родени тук, за да бъдете скъпоценност на тази планета. Пожелавам ви един прекрасен ден, пожелавам ви весели празници, бъдете здрави, бъдете щастливи, бъдете усмихнати, избъдвайте желанията си, защото днес е Коледа и желанията се сбъдват. Всичко добро! Чао, чао!